Здравейте, аз съм Гери и добре дошли отново в моят канал. В днешното видео ще ви покажа моите любими сенки, които правя с палитрата на Carly Bell. Сенките ще бъдат изключително лесни и смятам, че всеки би се справил с тях. Този грим е подходящ за всякакъв повод, било то за рожден ден, новогодишната нощ, просто излизане навън и така нататък. Смятам, че е подходящ за всичко. Започвам с нанасенето на този матов ванилов цвят на целия клепач. След това в сгъвката поставям този светъл матов бежов цвят. Отново в сгъвката нанасям този прасковено кафяв цвят, като внимавам да не нанеса прекалено много продукт. За трети преливащ цвят избирам тази матово кафява сянка с жълтеникав подтон. Пръскам четката с Fix Plus на MAC, за да получа по-силен ефект на сенките. Ако нямате фиксатор, можете просто леко да навлажните четката с вода. Поставям този прасковено блестящ цвят в основата на клепача. В края нанасям този наситено розов червен блестящ цвят и преливам. За да има градация, слагам и от този бял цвят, който всъщност е хайлайтер, и пак блендирам. Слагам и от него подвеждите. Deluxe Edition на Carly Bell съдържа 15 цвята сенки с различен финиш и 6 хайлайтера. За под очите избирам този добре пигментиран розово-лилав цвят, като след това правя и очната линия. Това, което не ми харесва и е голям минус, е огромното разпрашване на сенките, но предвид цената, качеството и количеството, не мисля, че е чак такава болка за умиране, тъй като наистина сенките се преливат супер лесно. След като направих очната, поставих и малко черно под очите и се върнах леко нагоре към нея, за да ги свържа. За устните избрах едно мое много любимо червило, което е подходящо за всякакъв тип грим. Благодаря ви за гледането, надявам се този клип да ви е харесал. Не забравяйте да се абонирате за мен и да ме последвате в социалните мрежи. До скоро!